След операцията във френското предградие Сен-Дени, светът беше трогнат от подвига на едно куче. Това е Дизел, който първи влезе в скривалището на терористите. Кучето успя да спаси живота на няколко полицаи, след като жена се самовзриви при техния щурм. Как се подготвят полицейските кучета и през какво обучение преминават те, за да се противопоставят на тероризма и престъпността? Павел Хаджиев е в полицейския участък в Аурора, където разполагат със свой собствен отдел кучета, наричан тук в Америка K9. Добър вечер, Павел. Добър вечер, Ясене. До мен е немската овчарка Акрой. Той е едно от 4-те кучета тук в полицейския участък в Аврора. Акрой е на почти 3 години и участва в откриването на трафикирани наркотици, както и в залавянето на заподозрени. Кучетата тренират усилено всеки ден, за да могат да помогнат в борбата с престъпността и тероризма. С оператора Светослав Кошутански заснехме как става това. Our dogs are what would be considered dual-purpose dogs, so they locate drugs, or they're patrol dogs, and by patrol that means they would track people, find people in buildings. Полицейските кучета тренират всеки ден. Всяко едно от тях си има командир, който прекарва с кучето си по цял ден. Първата тренировка е по подчиняване. Това става докато те са още малки. Така кучетата се научават да слушат своя командир и да се подчиняват единствено на неговите думи. Командирът води кучето си навсякъде с него, дори и вкъщи, защото животното трябва да се научи да се чувства комфортно във всяка една среда. Затова и предимно мъжки екземпляри от точно определени породи могат да станат полицейски кучета. At the Aurora Police Department we have 4 police dogs. We have 2 German Shepherds and 2 Belgian Malinois. Белгийска овчарка е и Дизел, кучето, което загина геройски по време на вчерашния полицейски штурм срещу укриващи се терористи в Париж. Животното първо влиза в апартамент, за да провери дали вътре има заложени експлозиви и губи живота си, след като един от терористите се взривява. Полицейските кучета преминават и през обучение за здравина и издръжливост. След това идва ред на практическите уроци. When the dog is looking for drugs, or if a dog is trained to look for explosives, when he finds that odor and he gives the response, which for our dogs is a passive response, he should sit and put his nose where the odor is. He gets a toy for that. Акрой е обучен да разпознава наркотиците по тяхната миризма. Тренировките включват поставянето на пликче с наркотик в една от кутиите, след което кучето трябва да открие по миризмата и да седне до кутията, в която смята, че се намира дрогата. В останалите кутии има предмети за разсейване на обонянието, кучески бисквити или кокали. В случай, че овчарката открива кутията с дрога правилно, тя получава тенис топка за награда. Кучетата са обучени да надушват най-разпространените видове наркотици. We do. We train with all of the 5 major drugs, which are the cocaine, marijuana, heroin, methamphetamine, and ecstasy. Животните могат да издирват наркотици или експлозиви, скрити в превозни средства. Когато кучето открие дрога в колата, то сяда там, откъдето идва миризмата и лае. Акрой може и да напада за подозрени. Кучето се подчинява единствено на командите на своя командир и не слуша никой друг. Комуникацията става единствено на езика, говорен в държавата на произход на животното. Акрой е от Чехия. All his major commands are in Czech. So sit would be sedni for me. Lay is lene. Attack or bite, which will be the apprehension word that we use for apprehending the criminal, which is going to be durch. Pust is no. Кучетата тук в Аврора работят на смени. Акрой е бил на работа сутринта, след което е бил трениран от своя командир. Интересното е, че когато приключи службата на кучето, то бива прибирано от своя командир вече като домашен любимец. Кучетата тук са обучени в това да издирват затрупани хора в сгради, както и да търсят изчезнали хора. Забийте новините на живо от Чикаго. Аз съм Павел Хаджиев. И това куче говори полски. Интересно, наистина, благодаря ти, Павле.